Захар може да се опи. Падна. А тук? В кутията с лукум. От лукума дед ме го подаде. Се е стресала в захар. За тук. Къде е зайчето? Какво е, разтели си ме? Ще го разтелим, а гледам да се смахам бокуците от ръце. Може да махме с двука после? Да. Искаш да видиш с глава надолу, че не излиза от туалетта. Мира, майка ти да мине, река. Чакай, бе, прави. Чакай, снима видео. Видео прави. Не се чува. Чакай, че се запиши. То се записвам, тя ще го махне. Това е. Свърши моя. Звука. Няма.